Здравейте, приятели! Аз съм Георги и Laptop.bg. Днес иска да ви покажа един нов лаптоп на Dell, който е поставен в този кълъф неопренов кълъф на Laptop.bg. Dell Inspiron 15R или Dell Inspiron N5010. Можете да го срещнете и под двете наименования. N5010 би трябвало да бъде по-популярното от двете. Модел, който е наследник на Inspiron 1564 и предлага не просто обновен външен вид, както виждате, но и някои подобрения в техническите характеристики. Ще разберете малко по-късно за какво говоря. Най-напред ще ви направи впечатление начинът, по който дисплеят е конструиран. Той е изнесен малко навътре в цялостната част на лаптопа, така че прилича на модели, примерно Dell Adamo, който има подобна конструкция на дисплея, подобен дизайн. По-интересното обаче е това, че вътрешната част на корпуса е направена от пластмаса, която далеч по-малко оставя отпечатъци от пръсти или пък следи от дланите ви, така че разбира се, има замърсяване на корпуса, но далеч по-малко то се забелязва и далеч по-малко то ще ви дразни и ще ви отнема време да чистите, да почиствате корпуса на машината. За сметка на това, дисплеят е поставен и малко по-високо, което ще го изравни малко повече на нивото на очите ви, за да работите удобно, за да не се налага да се навеждате напред към него. Той има 15,6 инчов дисплей, резолюция 1366 по 768 и, както се досещате, HD формата 16:9. Освен това, 1,3 мегапикселова камера с вграден микрофон, не бива да пропускаме качествата на клавиатурата, която според нас е на едно ниво прилично над средното ниво, като единствената сериозна гъвкавост можем да отбележим между основната част на клавиатурата и цифровия раздел. Там се забелязва известна гъвкавост. Тя, разбира се, не е толкова съществена. Хубавото е, че цифровият раздел отново присъства, полезен за хората, работещи с повече цифрова информация. Тъчпада е едно от определено сериозните подобрения в серията. Той е достатъчно широк, достатъчно удобно и елегантно покритие, което освен, че е симпатично, позволява много плавно пръста да се движи по него, за да работите наистина удобно. Бутоните също са на отлично ниво, почти не се усеща работата с тях, много са тихи. Трябва, разбира се, да споменем малко и за възможностите като производителност, които ще ни осигури тази машина. Имаме процесори Intel Core i3 или 5, в зависимост от избрания от вас модел. Имаме еволюция спрямо предишната серия от към видеокарти. Освежаването е довело тук AMD, е довело тук ATI видеокартите 5470 като възможна опция с 1 ГБ собствена памет. Разбира се, може да разчитате и на по-евтини предложения с споделените видеокарти на Intel, които имат споделена памет. Говорим за лаптопи с DDR3 памет, която се поддържа до 6 ГБ. Също така и твърди дискове до 640 ГБ опция, в зависимост отново, разбира се, от избраният от вас модел, а също така и портове, които са достатъчно солидни за лаптоп, който се предполага, че ще бъде предимно за домашна употреба. Имаме HDMI цифров изход за мултимедия. Имаме 4 USB порта, забележете, разположени от двата края на ъглите на лаптопа, 2 в задната част, тук и по 2, по един всъщност от двете му страни, като единият от тях е комбиниран с eSATA порт, така че 4 USB порта напълно достатъчно за домашна машина. Имаме SD четец за карти памет, имаме DVD записвачка, като много интересно в някои от моделите от серията отделни казват, че можем да разчитаме и на Blu-ray комбо устройство, комбинирано DVD и Blu-ray четец, така че може да срещнете и такъв на пазара. Разбира се, стандартният изход за кабелна връзка. Колоните са разположени на едно нестандартно място, не се забелязват, когато застанете пред лаптопа, всъщност те са отпред и леко отдолу. Това е, което Dell предлагат с тази домашна машина. Освен това можете да изберете и капак, различен цвят на капака на дисплея, нещо, което в домашните серии на Dell се предлага почти винаги в новите машини. Inspiron N5010 или Inspiron 15R, можете да го срещнете и по двата
начина именуван този лаптоп. За повече информация, цени, технически характеристики се обърнете към нашия уебсайт laptop.bg.